Veli Veluti е наистина специално крайно покритие, което придава изисканост и елегантност с превъзходните си златни и сребърни отблясъци. Той има поразителен светлинен ефект с усещане за мека коприна и гладко кадифе. Наистина, последен писък на модата. Нанесете с мече или четка 1-2 слоя от грунда на Adicolor Fondo Universale, разреден с 20-30% вода и отцветен с цвят, близък до избраното крайно покритие. Смесете златната или сребърна основа с желания отцветител, както е посочено в цветовата формула в нашите цветни таблици. Нанесете първия слой Вели Veluti с пластмасова маламашка посредством равномерни движения, докато покриете цялата повърхност. Оставете да изсъхне и нанесете втори слой от продукта с малки или големи движения, според личните ви предпочитания. Преди покритието да е напълно изсъхнало, може да подчертаете посоката на движенията с маламашката, точно както бихте го направили с кадифена тъкан. Не е необходимо да нанасяте още покривни слоеве от материала. Вели Veluti ще придаде на помещението ви превъзходен и уникален вид, който ще се променя със силата на осветлението. Изключителен представител на Adicolor за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adicolor.bg.